упражнение. Извинявайте, че показвам така на гриба, просто съм легнала. И това беше от мен скоро. Отвори. Знам аз. И онова фалшивото. Девето упражнение. Не. Това ли? Да ги взема нас това? Аз ще взема. Чао. Без нас. Мус, айде. Мус. И правим предпоследното упражнение. Дръжме здраво. Нема така. Дръжме здраво. Това заболяха на другото. Да, заболях ми прима. И последното, само да го кажа на Илянка и ще продължим. И последното упражнение е... Сега ще види. И да, хора, това беше от нас. И да, хора, чао!